Трябва да си готов за всяка ситуация и като ти излезе възможност да я използваш. Трябва да се подготвяш постоянно, защото периода на подготовката е дълго време, а възможността е един миг. Един път ще срещнеш готино гадже и ако не си се подготвил, няма да я вземеш. Ще ти излезе оферта за много пари и ако не си готов, няма да ги вземеш. Подготовката е над 99% и 1% си на сцената. Колкото си по-подготвен и готов, толкова повече ще бъдеш в центъра на прожекторите и ще имаш повече възможности. За да се получи нещо, трябва да има условия. Ако имаш половината от нещата и намериш другата половина, получаваш едно цяло. За да вземеш гадже, трябва да имаш условия. Трябва да си готин, трябва да имаш, трябва да можеш. Не си ли създал условия, няма как да имаш гадже и да ти е готино. Подготовката е самостоятелна и лична отговорност. Тя прави разликата между силните и слабите. И всеки получава точно толкова, за колкото се е подготвил. Всеки се намира точно там, където трябва да бъде. Не е случайно. Тези, които разчитат на покровител, бързо губят условия и възможности веднага, щом останат сами. Подготвяй се и бъди готов за всяка ситуация. Не си губи времето. Всяко нещо, което си заслужава да имаш, минава през много часове самостоятелна работа и не винаги е забавно, но трофеят си заслужава и наистина ще го оцениш. Подготвяй се, защото това е един от най-дългите процеси в живота, който създава условия и е ключов за добрия живот. Колкото повече се стараеш, толкова повече възможности си отваряш, а това те развива и прави живота ти по-добър. Успехът зависи от подготовката на условията. Постарай се и ще имаш успех. Намо Будая.